Съюза на ветераните от Българската армия, уважаеми офицери, курсанти, сержанти и войници. За мен е чест с удостояването на този медал. Искам да кажа, че това отличие не го приемам като лично, приемам го за труда на моите колеги от Висшето военно-въздушно училище. За периодът, който беше възстановен нашата Алма Матер, ние с моите колеги направихме от малкото, което ни беше дадено, едно учебно заведение, което има своя национален и международен престиж. В днешния ден Богоявление, когато българската армия освещава своите бойни знамена, това отличие има още по-голямо значение. Защото, скъпи ветерани, вие, които подслахте пътеките, по които ние вървим сега, тези знамена, които тоят в себе си делата, които вие извършихте, ние следваме вашите стъпки. Също така пазим традицията, която вие ни дадохте, и ви обещаваме като висше учебно заведение да подготвим едни отлични офицери, сержанти и войници, които да бранят нашата родина. Защото в тези смутни времена на войни и кризи, които са около нас, ние трябва да имаме една подготвена армия, която да защитава нашето отечество. Още един път искам да благодаря и да изкажа своята лична благодарност към Съюза на ветераните за признателността и това отличие, което беше дадено на Висшето военно-въздушно училище. Още един път благодаря и честит празник! Формирование мирно за среща по фронта. Съд по чист! Даре! Бък! Дадяс! Айде.